Знаеш къде отърва, гледай. Дуже е голем. Аз не мога да снимам. Ялай това. Снима. А що да ме намалиш като така е сега? Аз що диално. Тут има нако съм. Най-много 5-6 кила. Братко, да го настариш? А няма стане, ма. А? Спри на едно място. Каракут? А, трябва да е големо. Каракути. Аре, Уjo, дърпай по-силно. Да влезе ли да го зрътам, ба? Инето слабо, ти каракода. Дава да е, ба, тук успокава, е. Странно ще има. Тайре, братко, тук. Не мога го дати, за да забе. Синоče, u basen го укара, братко. Братко, целта още ме мачи. Маре. Чедо, къде жариш, братка? Тръбат сава, отиваш на тръбат сава. Майка, величкото. Айде, братко, чисто. Айде, ге. Аре да, скарвайте да. Уж. Толкова си голем, че не можем да го пренесим. Тръба човека, гоча, орите, брат. Оле, това ще ете го всичките, да е. Васичите, да ма. То голяма работа, майка му да е. 4700. А, така. Йолен, ще път тако да слеза. Обаче, гледай. Само погледна на Георги работите, не само какво стая на ловото. Видиш ли как ги фаща? Тоже ги оправи са. Георги ореш, че како ти напал. Ох, пашала, майко, пашала. Че го уморим ако А, така. Оба. Върчаме ската кипчето. Мълчи, ба. Да кипчето. Дръпна гора. Ох, котьо! А, така. Ами ще напълним още един жаварник и ще се вариме. Няя. Айде, бай, мат. Ай. Гледаш нататък да не кукнеш на опаки. Ама вие, аз казвам нещо с дрънка, ти не му да се чуй. Той с телефон мога свири, бе, да му Зареждай. Виж как върла само как го става, брат. Върли ги, братко, веднага. Върли ги веднага. Спирайте след малко пак. Копчето ли? Удряш го земята и спира.